Абе, гледам Шакира, има песни и на португалски. Аз мислих, че само на испански и на английски пее. Ама гледам, защото тук един албум... Те са страшно много песни всъщност. Ама има няколко на португалски. И се учудвам. Вижте колко дърва, снимал съм ги много пъти. Стана ги мокър, много интересно, иначе постоянно пръскалките пръскат и мокър. Не имам идея поради каква причина. Гледам горе, палета правят явно. Може би стават по-здрави, когато са киснати. Не имам идея.